Лавина погуби национален състезател по фрирайд. Това е каране извън пистите. 18-годишният скиор бил в група, заедно с треньора си и най-добрата екипировка за подобни случаи. Но това не го спасило. Защо? Историята след секунди. Започваме с още от важното от деня. Задържан собственик на работещо въпреки забраната заведение в Костандово, където се събрали близо 40 души. Бяхме. Значи просто едно събиране направихме и седно сме трепали човек. Други 120 се забавлявали в хотелски комплекс в село Медово малко преди полунощ. Полиция и РЗИ прекъснали купона и на двете места. До края на следващата година всяка една сграда в България трябва да има технически паспорт за състоянието й. Какво означава това и колко ще струва изготвянето му? Американският сенатор-демократ Бърни Сандърс се превърна в сензация в социалните мрежи благодарение на един плетен подарък. Защо бях с тези ръкавици ли? Защото ние във Вермонт знаем какво е студ. За нас не модата е важна, а да ти е топ. Сандърс започва бизнес с благотворителна цел. Ще се превърнем ли в малкия Холивуд на Балканите? Гледайте след новините. Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спаски Йосиф. Добър вечер. 18-годишен младеж, национален състезател по фрирай, това е каране извън пистите, загина затрупан от лавина в Пирин. Трагедията е станала днес около обяд в района на местността Бандерица. Планинските спасители открили момчето 5 минути след подаването на сигнал, но той вече бил мъртъв. Какво се знае за този инцидент до тук? Има ли още лавинна опасност? Станислава Николова е на място. Добър вечер. Добър вечер. Ние се намираме в подножието на Пирин, където днес стана фаталния инцидент. Въпреки високата лавинна опасност, през целия ден група фрирайдери решили да излязат извън обозначената за ски зона, за да покарат. Така, по време на спускането по един от улеите на връх Тодорка ги застига лавина, в която попада и загиналия младеж. Благодарение на екипировката за лавинна опасност, която скиорът носил в себе си, приятелите му го намират веднага. Благодарение на бързата реакция, за жалост, обаче дори бързата реакция на планинските спасители, момчетата с които бил, не помогнала и момчето загинало на място. Тук на пистите в местността Шелигарника днес се говореше цял ден за фаталния инцидент, като всички, които познават момчето, разказваха, че той е бил част от националния отбор по фрирайд, носител на множество награди, бил изключително добре подготвен, носил всички предпазни средства в себе си, за жалост дори това не е успяло да го спаси. Също така приятели и познатите му коментират злополуката лаконично с израза лош късмет. Все още подробности вижте. Загиналият младеж е карал в група, в която бил и треньорът му. Бил е напълно запознат с опасностите в планината и е притежавал цялата необходима екипировка. За съжаление, планината взе още една жертва. Не искам да коментирам в детайли въпросния инцидент. Просто ще кажа, че момчето беше с всички лични предпазни средства, като ербек раница, лавинен уред, предавател и всичко, което се носи в зимната планина, но дори те не успяват в много случаи да спасят живота. При повличането от лавината през рамките на ербек раницата на младежа се късат и това е само една от причините, поради която той не успява да се спаси. Улеите на връх Тодорка привличат търсачите на силни усещания. Съжаление, случват се често такива работи. Дори да се измисли закон за това нещо, не мисля, че ще има голяма успяваемост, понеже хората, които обичат този тип фрирайд, са много. От Българската лавинна асоциация постоянно предупреждават, че точно тази местност е една от най-опасните. Проблем тук на курорта Банско особено е, че има адски лесен достъп до комплексен и сложен лавиноопасен терен, до който много лесно се стига. В момента трябва да сте изключително внимателни, защото днес цял ден духа изключително силен вятър. Ние вчера издадахме предупреждение,
Вятъра прави така наречените снежни дъски, които се отключват изключително лесно и предизвикват всъщност, както видяхме, инциденти. Затова в момента с изключително внимание, изключително умно подхождите. От планинската спасителна служба отново съветват скиорите да не подценяват планината и да практикуват зимни спортове само в обозначените за целта зони. Паднала лавина, такава имаше и в местността Чашата. Лавината беше активирана от сноубордист, а в нея са попаднали двама души, които за щастие обаче не са били затрупани и така са се измъкнали невредими. Благодаря ти много, Станислава Николова, за инцидента в Пирин, отнел живота на един млад спортист и други инциденти, които стават в планината в това време. Опитен човек стана жертва на природата. Знаел е какви са рисковите и е бил добре подготвен. Със сигурност е знаел, че ще има и лавинна опасност, защото времето е такова, силно променливо, с рязка смяна на температурите. Въпросът е до кога ще е така? Павлета Терзийска е при нас. Каква ще бъде ситуацията през следващите дни в планините? Добър вечер. Да, предупреждение за висока опасност от лавини извън обработените писти стои на сайтовете и на Банско, и на Боровец, като особено нестабилна е снежната покривка през последните дни поради рязкото и съществено затопляне, много силния югозападен вятър, новият снеговалеж, на места обилен и образувалите се навявания и снежни козирки. В близките часове вятърът в планините ще се усилва и на моменти ще бъде бурен, все още с южна компонента. Предупреждение от първа степен, код жълто за опасно, силни пориви е в сила в цялата страна. Подробностите в прогнозата след новините. Благодаря, Павлете. Отново незаконни партита, въпреки забраните. Пировете по време на COVID продължават независимо от солените глоби за управители и за клиенти. В град Костандово дори арестуваха собственика на заведението, където празнували близо 40 души. Полиция и РЗИ прекъснаха и празненство в хотелски комплекс в бургаското село Медово, което според получения сигнал след 22:30 се забавлявали над 100 души. Продължаващите вече почти 2 месеца рестрикции изнервят ресторантьорите, които се готвят за протест на 27 януари. Заплашват дори да отворят в нарушение на 1 февруари. Колегите им в Чехия отвориха днес заведенията в знак на протест. И ето новите конкретни примери за грубо нарушаване на противоепидемичните мерки. Отиваме първо към случая в Медово. Давид Сукнаров проследи ситуацията. Добър вечер, Давид. А какво точно се е случило? Има ли санкционирани? Добър вечер. Снощното парти се е състояло в заведението към хотелският комплекс, който е зад мен. По наша информация, около 22:30 часа мъж, който е бил сред клиентите в заведението, е подал сигнал за грубо нарушаване на противоепидемичните мерки и за събирането на много хора. По неофициална информация, към този час в заведението имало над 120 души. След около час полицейски екипи се отзовават на място по сигнала, но клиентите са били предупредени за предстоящата полицейска проверка и част от тях по най-бързият начин напускат заведението. Някои дори не успяват да си платят и сметката в ресторанта. Какви ще бъдат санкциите и повече по този случай, вижте в репортажа. Около 23:30 часа с нощи купонът в този хотелски комплекс е прекратен от изненадваща проверка на полицията и РЗИ. Половината от клиентите напуснали обекта след появата на органите на реда. Днес никой от гостите на хотелският комплекс не признава, че е бил на партито. Не знам, не съм била в ресторанта с нощи. И от кога сте тук? От нощи, но аз... Вечеряхте. Вечеряхме си в стаята и си легнахме рано. Не съм била тук. Нямам представа ли ги. С нощи имало проверки тук? Нямам представа. Идахте ли на вечер? Не. Работи се заведението. Нищо не знам за въпроса. Съжалявам. По обяд, когато гостите на хотела трябваше да напуснат стаите си, полицията провери документите на всички влизащи и излизащи от комплекса. Безотговорност на страна на управители, на собственици, на това.
От полицията в Бургас съобщиха, че продължават да установяват колко точно клиенти е имало в заведението, нарушено ли изискването за 50% заетост на обекта, както и дали всички посетители са били гости на хотелският комплекс. На управителя ще бъде наложена санкция до 2000 лева, а установените клиенти-нарушители ще бъдат глобени от 300 до 1000 лева. И още един случай. Собственик на заведение в Костандово пък стана първият задържан в страната ни за нерегламентирано събиране на много хора на закрито. Проверка на полицията установила, че в неговия кафе-аперетив са се събрали да празнуват 36 души. Собственикът на заведение в Костандово престоя 24 часа в ареста заради нарушение на противоепидемичните мерки, заплашва го лишаване от свобода до 5 години и глоба от 10 до 50 хиляди лева. Петър Томанов обаче не смята, че е извършил нарушение. Знам, че не бива, просто не работеше с клиенти. Ние си работихме, защото имах повод. И семейно парти си направихме в тесен кръг. Обяснява, че заедно с роднини се събрали да отбележат личен празник. Вие бяхте ли? Бяхме. Значи просто едно събиране направихме и седно сме оттрепали човек. Полицията получила сигнал за нарушението. Пристигналият патрул попаднал на група от 21 възрастни и 15 деца, струпани в тясното пространство на кафе-аперетива. Домакините на празника дори не са имали време да разчистят след внезапното прекъсване на нелегалното парти и ние можем да видим дори какво са консумирали. Още с влизането в сила на противоепидемичните мерки всички собственици на заведения в Пазарджишко са били предупредени от полицията, че трябва да затворят за клиенти. И този собственик преди това е бил уведомен, че не е правомерно да работи предвид на наложените ограничения. На всички пълнолетни, присъстващи на празненството, ще бъдат съставени актове за нарушаване на заповедта на министъра на здравеопазването, освен за струпване на много хора и за неносене на маски на обществени места. Виждаме, че проверките текат, виждаме какво става с тези, които не се съобразяват, а преговорите с останалите продължават. Те са изнервени и се готвят за протест на 27-ми. Другата закана е да отворят всички заедно на първи. Българите взеха пример за това от италианците. Там в средата на месеца заведените се разбраха и отвориха демонстративно. А днес същото стана и в Чехия. Отвориха въпреки забраните. Властите реагираха веднага, срещу нарушителите са образувани дела. Собствениците на заведения са заплашени от солидни глоби. Заведенията в Чехия са затворени от средата на октомври след рязко влошаване на епидемичната обстановка. Властите разрешиха само за кратко ресторантите и кафенетата да отворят преди Коледа. Отиваме към водещата световна тема, която следим от вчера. Западът продължава с острите си оценки около казуса с Алексей Навални в Русия. Председателят на групата на Европейската народна партия Манфред Вебер призова Евросъюза да накаже руския президент Владимир Путин с финансови санкции заради ареста на Навални. Френската дипломация определи масовите арести в цяла Русия на привърженици на Навални като авторитарно отклонение и непоносимо посегателство срещу правовата държава. Близо 3500 арестувани в цяла Русия, 1360 в Москва и над 500 в Санкт-Петербург. Такива са данните на неправителствена организация след опитите на руските власти да осуетят националните прояви в подкрепа на Навални. Десетки хиляди в стотина градове от Москва до Владивосток поискаха свобода за опозиционния лидер, отявлен критик на Кремъл и борец срещу корупцията във властта. Тези колективни превантивни арести на демонстранти, които поставят под въпрос върховенството на закона, са недопустими. Намирам успеха на демонстрациите по цялата територия на Русия за впечатляващ. Подходът на Навални заслужава уважение. Той е дързък в действията си, допълни Льодриан по повод решението на опозиционния лидер да се завърне в Русия на 17 януари, след 5 месеца лечение в Германия заради вероятно отравяне с новичок. Репресиите срещу демонстранти хвърлят сянка върху диалога с Русия, започнат от френския президент Емануел Макрон през 2019, въпреки че този диалог остава необходим, посочи френския дипломат. Русия няма да се премести. Географията е упорито нещо. Русия е наш съсед и трябва да обсъждаме с нея въпроси на доверието и си. Сигурността, отбеляза Льодриан. Той повтори искането за освобождаване на Навални и яснота по опита за убийство. Решени сме да намерим начини за провеждане на форми на диалог, като в същото време оставаме изключително ясни и твърди по отношение на авторитарното отклонение, което констатираме.
Външните министри от Евросъюза нямат право да избягват въпроса и да се ограничават до общи призиви, заяви лидерът на групата на Европейската народна партия в Европарламента Манфред Вебер. Той посочи, че Съюзът трябва да удари там, където ще бъде засегната системата на Путин, а именно да спре финансовите транзакции на вътрешния кръг на руския лидер. Прекратяването на проекта Северен поток 2 също трябва да остане на масата, заяви Вебер. Европарламентът тази седмица прие резолюция в тази насока. Съединените щати също настояха за освобождаване на задържаните демонстранти и журналисти и осъдиха грубите тактики на руските власти. Русия обвини Вашингтон в намеса във вътрешните работи по повод комюнике на американското посолство в Москва. В навечерието на протестите мисията призова американските граждани да избягват масови събирания и посочи конкретни места в руската столица. Премиерът Бойко Борисов и днес още веднъж настоя за позиция на президента Румен Радев по задържането на Алексей Навални. Коментира, че отговорът на държавния глава на вчерашния му призив да каже какво мисли за ареста на руския опозиционен лидер е бил остър, но не съдържа позиция за Навални. Премиерът Борисов коментира, че в казаното от държавния глава вчера отново не е чул позиция за Навални. С нищо не съм го засегнал, за да може така остро да отговаря, освен да каже позицията си. Това е държавният ни глава, най-висшата инстанция. Да, не, няма да му се кара толкова. Не е страшно. Борисов припомни позицията на правителството за Навални и коментира част от вчерашното твърдение в отговора на президента, че Борисов не се бил трогнал от отравянето на Емилиан Гебрев. А нашата позиция на евроатлантическата демократичната общност е да бъде освободена. Не чух позиция и по изгонените руски дипломати. И са над 6. Когато говори за Гебрев. А с службите в Великобритания ние много работим по тази тема. И тези, които минаха тогава, са обявени за персона на оград. Си речи, там са свършили всичко. Борисов смята, че когато са нарушени ценности, трябва да има позиция. И това не значи, че ние разваляме отношенията си с Руската федерация. Да, вътрешна работа. Вътрешна работа е безспорно. Но ние, когато провеждаме избори, защо каниме наблюдатели от други страни да наблюдават изборите, за да бъдат абсолютно сигурни всички, че са честни, прозрачни и ясни. Коментарът Борисов направи при откриването на Националния координационен център в МОСВ за контрол върху незаконния внос на отпадъци, наблюдение на язовирите и въздуха. Премиерът поиска от екоминистъра да изготви справка за всички нерегламентирани сметища в страната. И да вземем да заделим едни пари, да пратиме да ги изчистят един път завинаги и после вече контрола да бъде жесток. Борисов смята, че изхвърлянето на отпадъци на нерегламентираните места трябва да се разследва като престъпление. Той изтъкна, че санкции ще бъдат налагани на всички, включително и на кметовете на съответните общини, които не упражняват контрол. Какво става с ваксините? След като първо от Pfizer, а след това и от AstraZeneca обявиха временно намаляване на количеството от доставките си, председателят на Европейския съвет Шарл Мишел заяви, че днес, чрез всички законни средства, Евросъюзът ще застави доставчиците на ваксини да спазват договорите си. Италианският премиер Джузепе Конте определи забавянето на доставките като неприемливо, защото застрашава цялата вакцинационна програма на страната му. Какво следва? Председателят на Европейския съвет заяви, че Съюзът ще изиска прозрачност от производителите на ваксини по причините, наложили забавянето на доставките за Европа. Първото съобщение дойде от компанията Pfizer, която се позова на необходимост от промени в производството с цел неговото ускоряване. Последва аналогично съобщение от AstraZeneca с обяснение за производствен проблем. Виждаме, че трябва да запретнем ръкава и да се борим за яснота по причините, поради които са обявени закъснения. Ударихме си мрък по масата и обявеното отлагане на доставките с няколко седмици се превърна в забавяне, а не отлагане. Имунизираните в Италия са паднали до 20-25 хиляди на ден при около 90 хиляди преди две седмици. Рим предупреди за нарушаване на договорите, сключени доброволно от компаниите производителки с Европейската комисия. Тази седмица страната е получила от Pfizer 29% по-малко ваксини от планираното. Спадът за другата седмица се очаква да е около 20%. Закъсненията, обявени от AstraZeneca, са още по-тревожни, посочи премиерът Конте.
През първото три месече Италия ще получи едва 3,4 милиона дози от този препарат вместо 8 милиона, ако се потвърди 60% намаление. Европейската агенция по лекарствата ще се произнесе по препарата на AstraZeneca на 29 януари и Рим ще преработи вакцинационната си програма, след това обявиха италианските здравни власти. До сега в Италия са поставени малко над 1 милион 300 хиляди инжекции. Над 40 хиляди са получили втора доза. А ето и данните за разпространението на заразата у нас и хода на вакцинацията. През последното денонощие са вакцинирани само 18 души и така общият им брой става 26 119. Общо новите случаи на коронавирус от денонощието са 266 при направени 4479 теста. Излекуваните са малко повече от новите случаи. Положителните проби са 5,9% от изследваните, починали са 12 души. От Изправи се БГ проведоха днес акция пред Министерския съвет и поискаха оставките на правителството, вицепремиерът Томислав Дончев, на икономически и на социалния министър. В акцията се включиха представители на затворени заради епидемията бизнеси, твачи, бармани и хотелиери. Те се оплакаха, че са получили пари само за 30 ноември. Средства за декември изобщо нямало, твърдят протестиращи. Освен това, някой от тях е трябвало да върнат и ноемврийските пари заради объркване в системата. За тези 3 месеца, в които ни бяха обещани средства за да преживяваме, получихме единствено 25 лева, които в някои случаи дори трябва да върнем. 24 лева за 2 месеца и връщане на същите тези 24 лева заради грешки на администрацията. В същото това време, властта не се отказа от привилегиите. В петък в парламента социалният министър призна, че има забавене на плащанията по програма Запази ме и каза, че всички пари за декември ще бъдат изплатени до края на януари. Като причина за забавенето посочи огромния обем декларации и изгрешени данни в тях. От социалното министерство добавиха, че вече са изплатили над 6 милиона лева по тази програма. Бюрата по труда пък работят и в събота и в неделя, за да се навакса с плащанията и закъснението. Протест пред Министерския съвет, организиран и от майките от системата Ни убива, започна в късния следобед. Поводът 200 дни от началото на протестите. Протестиращите настояват за оставката на премиера. След призив беше направен опит за нахлуване в сградата на Министерския съвет, но бяха посрещнати от плътен полицейски кордон. До сблъсъци не се стигна. Протестиращите отправиха критики към всички, които по думите им в началото са яхнали протеста, а сега са го изоставили, за да се борят за политически кариери. Протестът продължи пред съдебната палата с искане за оставката на главния прокурор. Шествието премина по част от пешеходната зона на булевард Витоша и се върна пред Министерския съвет. По-късно се отправи към Орлов мост. И сега нещо важно. Внимание! До края на следващата година всички сгради в България задължително трябва да имат технически паспорт, който да удостоверява състоянието на конструкцията, енергийните загуби и други важни характеристики. Ново отлагане на крайния срок няма да има. Техническите паспорти са задължение на собствениците на сградите и ако не се спази срокът, ще има и санкции. Гергана Гайдарова разяснява. Блок 213 в столичния квартал Младост е построен преди 40 години. В него живеят над 300 души. Документи за това кой и как е построил блока към днешна дата в община Младост няма. За сметка на това проблеми в годините не липсват. Започнаха проблеми в блока, разбира се, не само с течове, с покрива, с прозорци, с някои наводнения долу, с канализацията. Етажната собственост решава, че ще кандидатства по националната програма за саниране. По нея идва и финансирането за техническото обследване на сградата. Подадахме всички документи, което беше много работа в продължение, почти на половин година, подписи, събиране, умуване с живущите, ма какво, ма що, ма как, едно недоверие от тяхна страна. В ситуацията на блок 213 се оказват много от сградите в България. Те нямат нито технически паспорт, нито необходимите за него документи. Тези блокове са строени в комунистическия, така да кажем, режим, в който голяма част от документацията е загубена. Идеята на паспортизацията на сградите е да се види какво е състоянието на сградния фонд.
Първо извели за конструкцията на сградата, кога е построена, какъв е бетона, какъв е типа на сградата. След това се започва, се описват всичките сградни елементи, т.е. какви прозорци, как са подредени, дали са подменяни през годините, какво е състоянието им. Отделно с това отиваме вече на ниво хидроизолации на покривите, дали те са компрометирани, дали трябва да се направят. По закон, изготвянето на паспорт на сградата е задължение на нейните собственици. Ако те не го изпълнят до 31 декември 2022 година, следват и санкции. Санкциите за юридически лица са между 1000 и 10 000 лева. Предвидено е там, където не са възложени, кметовете да възложат изготвянето на тези паспорти и след това по някакъв начин да се съберат парите. Според експерти, техническото обследване на една сграда струва между 3 и 10 лева на квадрат, в зависимост от това колко от документите й са налични. Енергийния и техническия паспорт стават неразделна част от сградата при имотни сделки. Крадците се адаптират към коронакризата. Прехвърлят се от недвижимото към движимото имущество. Коронавирусът намали домовите кражби, защото хората са постоянно вкъщи. Но от полицията предупредиха, че се увеличават кражбите на части и вещи от автомобили в София. Българските автокрадци се нареждат на челно място в Европа по възможности, изпълнение и бързина. У нас се задигат предимно германски и японски коли, а данните на МВР за 2020 показват спад при средния клас и увеличение с около 5% при новите луксозни автомобили. Люба Пранчова паркира автомобила си в локалното платно на булевард Цариградско шосе. Разбира от преминаващ полицейски патрул, че колата е разбита. Сварихме колата си с счупен прозорец. Единственото, което са могли да откраднат от нашата кола, е радиото. Оказва се, че тук често разбиват коли, а за зачестилите случаи живеещите споделят във Facebook група на квартала. Поне 5-6 човека писаха, че наскоро им се е случило. Лаптопи, ако някой си остави телефон. Някой беше написал, че са му откраднали стотинки от автомобила. Освен вещи, зачестяват и кражбите на катализатори от колите. Устройството превръща някои от най-отровните отделени вещества от двигателя в по-безвредни компоненти. Цената втора ръка може да достигне 300 лева. Катализаторът съдържа и тънък слой от ценни метали, като платина, палади и роди, чиято цена нараства драстично. Миналата година от СДВР отчитат спад при кражбите на коли с около 15%. Всеки ден в София по двама шофьори остават без колите си. Крадците се насочват основно към среден клас автомобили. Новите технологии и защити не са проблем за българските групи. Средният клас автомобили се разглобяват за части най-често в околностите на София. При новите и по-луксозни коли кражбата се планира предварително и се извършва по поръчка. Използват се технологии, с които се прихваща сигнала от ключа на колата. Те са две устройства, което едното е по принципа на ретранслатор. Предава сигнала на човека, който е до автомобила с друго устройство и по този начин самият автомобил разпознава, че все едно оригиналния ключ е до него и отключва и запава същевременно автомобила. Времето, за което един автомобил с такова устройство може да се открадне, е буквално за секунди, по-малко от 10 секунди. Следите се заличават бързо, тъй като документите за регистрация са подготвени предварително. Използва се и кола двойник. Идентификационният му номер се заличава след кражбата и на негово място се напасва номера на тази регистрация, която вече е най-често тоталка от автомобил, който е в чужбина, внесен в България и с тези документи, вече с интервенция в рамата, този автомобил се регистрира успешно на пазара и в КАТ. Колата двойник обикновено се продава на половин цена. Комплектът фалшифицирани документи на черно струва около 2000 лева. През 2020 от МВР са разбили няколко депа в района на София, където се разкомплектоват автомобили и се правят двойници. Церемонията по встъпването в длъжност на нови американски президент все още оттеква в социалните мрежи. Една от най-обсъжданите теми продължава да бъде сенаторът демократ Бърни Сандърс, който беше заснет с ексцентрични плетени ръкавици. За личностите замесени в този сюжет и за измеренията, до които достигна историята, от Биляна Бонева. Бърни Сандърс, на 78, сенатор, демократ. Два пъти номиниран за кандидат-президент на Демократическата партия. И два пъти не успява да стигне до финала на надпреварата. На церемонията по встъпването в длъжност на Джо Байден е от високопоставените гости. Камерите го подминават, но не и обективът на Брендан Смиловски, фоторепортера на Франс Прес.
Снимката се превръща в сензация за часове. Дизайнерските тоалети на останалите гости бързо са забравени. Но облеклото на Бърни Сандърс провокира лавина от коментари и колажи в социалните мрежи. Защо бях с тези ръкавици ли? Защото ние във Вермонт знаем какво е студ. За нас не модата е важна, а да ти е топло. Историята донесе и неочаквана слава на начална учителка от Вермонт. Жената изплела ръкавиците от рециклирани пуловери и преди 2 години ги подарила на Сандърс. Това беше просто един малък подарък, но никога не знаеш каква сила могат да имат подаръците. Снимката казва всичко за Бърни Сандърс, обяснява фотографът. За сенатора от Вермонт това беше един обикновен работен ден. Реакцията му на цялата история също разкрива много за него. Бърни Сандърс обяви, че пуска в продажба с благотворителна цел суичери с сензационната снимка. И сега кадри от едно от най-опасните места на Земята и особено през зимата. 10 непалски алпинисти се записаха в историята, след като първи в света покориха връх К2 в Пакистан при зимни условия. До сега единствено той от 8000-ниците не беше изкачван по това време на годината. Нито една от експедициите след първи опит през 1987 не е достигала по-голяма височина от 7650 метра. А К2 се издига на 8611 метра над морското равнище и е вторият най-висок връх в света след Монт Еверест. Успешната експедиция е преодоляла изключително трудни условия. Температури от минус 65 градуса и ветрове със скорост до 200 км в час. За рекорда тази зима се бориха 4 екипа с общо около 60 алпинисти. А сега ще погледнем с оптимизъм към бъдещите върхове на българското кино. Българските филми ще имат гарантиран приоритет при разпределението на субсидиите за кино. Това е една от последните промени, заложени в законопроекта за филмовата индустрия по искане на творческите гилдии. Промените, от които се нуждае филмовата индустрия, е темата на Ростислава Генчева. След новините тя сега е в студиото. Добър вечер! Добър вечер! Ще се превърнем ли в най-желаната дестинация за снимки? Много се надявам, особено ако наистина промените в закона бъдат наистина успешни и наистина толкова добри, колкото ги залагат депутатите. Ние имаме много талантливи режисьори, оператори, актьори, които го заслужават. Имаме и прекрасни киноекипи, изключителни природни дадености и разнообразен климат, заради което България е предпочитана дестинация заради това от световните режисьори. Въпреки това са необходими промени в този закон и по този начин бихме могли да върнем чуждите продукции в България. Това може да го видите след новините. Благодаря. Започвате само след секунди. Точно така. Ще ви гледаме. Останете сега с след новините, а ние се разделяме тук. Приятна вечер.